факта, че България първа призна Македония в света, е фундаментален. Той постави двустранните отношения на една принципна основа. Това не се забравя и в Македония, каквото и, макар че не винаги се говори за него. И това, между другото, много аз наблюдавам и виждам, че това се споменава сега около този пробив, който е на път да се постигне с подписването на двустранния договор. Всъщност присъстваме на един исторически момент, в който действително може да се материализира това, което беше започнато с признаването на Македония от страна на България, подписването на този двустранен договор. От българска гледна точка съществуването, самото съществуване на независима Македония е голям успех. Това е начин да се избегнат по-нататъчните конфликти на Балканите и заедно с това да се спре процеса на формирането на тази държава на антибългарска основа. Това беше една от основните причини да България да признае Македония. Че това е, как да кажа, като входния билет за влизането на Македония в Европейския съюз и в НАТО. Защото това, което става в България, в София и в Скопие, се вижда, както написа политолог Огнян Минчев, Москва, Кремъл задейства своите проксита. Напълно е прав Огнян Минчев. Точно това се случва, защото за разлика от България, Русия няма интерес от стабилна Македония, член на Европейския съюз и НАТО. И в момента всички сили, които гравитират около руските интереси, са се активизирали. Те не липсват, както в Македония, така и в България, така и в региона изобщо. И за това трябва да си дадем сметка, че за какво говорим в случая, какъв е залога. Залогът е бъдещето не просто на Македония и на българо-македонските отношения, а на цяла Източна Европа. Исторически Македония е била винаги ябълката на раздора в Източна Европа, една от главните причини за войни в региона. Стабилизирането на тази страна по един европейски, атлантически начин ще сложи край на тези процеси и в тази обстановка страни като Русия, които искат да влияят на процесите в региона и за Русия, разбира се, запазването на нестабилността чрез една Македония с неясен статут е очевидна стратегия. Защо казвате, че Русия се опитва да задържи влизането на Македония в Европейския съюз и НАТО до влизането, когато и да стане това, на Сърбия? Има някаква така странна... Защото, вижте, ако зависеше от Русия, нито Сърбия, нито Македония някога биха били членове на Европейския съюз. Русия разглежда Европейския съюз като конкурент, Русия има враждебно отношение към Европейския съюз и смята, че Европейския съюз се бърка в това, на което тя гледа на своя зона на влияние, на историческо влияние. Така че в случая на лице един пряк сблъсък между българските и руските интереси. България има нужда от една сериозна, една стабилизирана Македония в Европа, Русия не. Разбира се, вътрешните разделения и трудностите в Македония, които не липсват, са една от вратите, главната врата, през която влизат на тази руска политика. И затова е много важно ние в България тук да не даваме козове на противниците на европейското бъдеще на Македония. За... Да. Защото всичко, малките думички в договора са важни, но най-важното е какво се случва в самата Македония и на къде върви Македония. Дали върви, остава нестабилна, или върви към Европа. Това е големия интерес на България и за това ние трябва, и това прави, впрочем, искам да кажа, че аз напълно подкрепям това, което прави в момента българското правителство. Смятам, че то трябва да бъде подкрепено в този преговорен процес и премиера, и министър на външните работи, защото това е трайният български интерес. Това е важно, защото Стефан Тарфов, знаете, беше
От Да, България водеше листа в София. По някакъв начин това е и, което казвате, и политическа подкрепа. Какви са сведенията? Дали върви договора и на 2 август ще има ли... Доколкото разбирам, е съгласуван текста на договора. От тук тръгва един процес, който е предвиден в двете страни. И много се вероятно на дискусии. Много се надявам това действително да се случи. Просто... Стискате палци, както всички общо взето. Да. Като говорим за европейската стабилност, нека да говорим. Използвам това, че сте в студиото, да направим лек, бърз преглед на това, което става в Европейския съюз. От една страна, силната двойка Макрон-Меркел, която вероятно ще бъде преизбрана, обаче, как става така и това не е ли най-голямото предизвикателство към Европа? Вишеградската четворка, Орбан, Качински, Дуда, до някъде и в Словакия. Това разделяне на Европа не е ли опасно? То е опасно и нездравословно. Но това, което в началото, което споменахте, задействането отново на френско-германския затвор, мотор, извинявайте, е положително, защото европейската интеграция не може да функционира с спрял мотор. Това е исторически. Сърцевината на европейската интеграция е френско-германското помирение. Избирането на Макрон беше много силен тласък изведнъж изсветля перспективата на европейската интеграция. Това, че вероятно Ангела Меркел ще бъде преизбрана, вероятно, също много силно ще подобри перспективите за европейската интеграция. Обаче, господин Тафров... Да. Да? Да, но в самата Европа, както и в и старите страни членки, има едни ценностни разминавания. Просто антилибералните тенденции в Европа са факт. Те са взели връх в Унгария и Полша, например. Не успяха да вземат превес в Франция. Не успяват да вземат превес в Германия. И тук има едно разминаване на ценностна основа между европейците, с което трябва да се научим да живеем. Това е моят отговор на вашия въпрос. Да, обаче това е, как да кажа, на ценностно равнище, въпреки че по отношение на ценностното равнище... То е ценностно и политическо. То има политическо изражение. В България не е толкова ясно изразено. Няколко пъти беше казано, че за сегашното правителство са важни ценности. Това, нали, резултат може би от срещата Макрон-Борисов. Но има нещо много важно. Меркел и Макрон са носители на силната воля да бъдат направени реформи. Нещо, което в България се проспива, защото България не използва невероятни икономически данни има от последния месец, не използва златното време за реформи, за което говори и Шойбле, говори и управителя на Централната банка, и утре, когато се вдигнат лихвените равнища изобщо в Европа и свърши междучасието, какво ще стане ще с България? Ще бъде много късно. Ние вече сме закъснели с реформите. Те не се правят в основни сфери, като образование, като здравеопазване, социалната сфера. И това, ако това бездействие продължи, ние ще платим много висока цена. Може ли да бъде тогава мотора Макрон-Меркел да даде достатъчно силна тяга това да стане и в България? В един момент, ако България действително продължи да изостава, да кажем, по отношение на съдебната реформа, което е най-очевидния начин да модернизираме страната, действително България ще изпадне в най-по-близкия, по-тесния кръг на европейската интеграция и ще се постави в едно положение, в което ще трябва да живее без еврофондове и да няма никаква дума в бъдещето на Европейския съюз. Това се очертава, въпреки идващото председателство. Ние сега сме много оптимистично настроени, защото идва председателство. Но ако продължаваме да не се реформираме, ще изпаднем в футболни термини, дори не и в Б или В група, ами в какво се казва там, групите накрая. Тъй, че от нас зависи в крайна сметка какво избираме. Ще платим висока цена и ако управляващото мнозинство не успее да се съвземе от тази
това вцепенение, в което е изпаднало, действително, не знам, трябва да ги питате тях. Трябва действително, ще платим много висока цена и българските граждани, които в момента, защото това е едно, нека да го кажем съвсем откровенно, това е едно общо настроение в обществото в момента. Хората така са, гледат личните си дела, те до някъде вървят добре, защото икономиката като цяло върви. И не мислят перспективно. Работата на политиците и на държавниците е да мислят перспективно. А именно това в момента не се случва. И никой не, никой от държавниците и политиците не се наема да върши това, което в момента върши Макрон. Да върши непопулярни реформи. Не всички от тези реформи ще бъдат много популярни. Някои от тях може да причинят загуба на гласове на тези или онези избори. Да, да. Но в един момент те ще се окажат, този, който ги извършва, макар и в малцинство в общественото мнение, ще се окаже прав в исторически смисъл. Това трябва да разберат нашите държавници.